Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие гледате Cult Fashion. Тази вечер с екипа ни сме на премиерата на новата песен на Кейлина. Продължавайте да гледате и да слушате. Здравейте, аз съм Кейлина и вие гледате Cult Fashion. Калина, здравей! Все по-приятно ми е да те виждам и на сцената, и по светски събития. Как се чувстваш днес? Страхотно. Благодаря много, че дойдохте да подкрепите новата ми песен, CEO. Няма как да не го направим. Знам, че обикновено пишеш и текстовете, и музиката за своите песни сама. И този път ли е така? Ами да, написах си песента в къщи, мисля, че почна първо на китара, после на пиано, беше така леко дълъг процес, след което с човек, с когото работя, Георги Гогов, работихме върху аранжимента, записа и така, но основата се започна от мен. Смисъл, че обичам да си сядам и с мислите си да ги сътворявам нещата, да са по-лични. Определено е така. Много хора се оплакват от дългия престой в къщи и казват, че не ги вдъхновява, но ето ти излизаш с нова песен. Какво точно те вдъхнови? Ами с тази песен исках да направя нещо по-различно от предишните ми парчета, които са малко по-любовни. Тук искам хората, които я слушат, да се чувстват мотивирани, да се чувстват вдъхновени и способни на всичко, което искат и което си пожелаят. Затова се казва CEO. Той е метафора за това да бъдеш, така да се каже, шеф на живота си. Аз като един преследвач на модни трендове забелязвам, че повечето твои колеги издават по една песен, а не правят албуми, но при теб вече песните стават доста. Мислиш ли за албум вече? Мисля за албум, да, със сигурност, но в следващите няколко месеца предпочитам да си пускам сингли с музикални видеа и до година, когато вече съм натрупала материал и имам още няколко парчета за албум, да го издам. Стискаме ти палци, сега нямаме търпение да чуем премиерата на CEO. Успех тази вечер! Мерси! Румен Русев е режисьор на новия клип на Кейлина. Лесно ли се сработихте? Да, това всъщност ни е третия музикален клип заедно. Бих казал, че е прекрасно да се работи с нея, дава свобода на целия екип и като цяло така. Следвате ли една линия или всеки клип е изцяло с нова концепция? Всъщност предният клип The Movies и този са от една и съща вселена, ако мога така да се изразя. Идеята ни е да направим трилогия, клипове с сходна тематика, сходен вайб, сходен стил, които по някакъв начин да се комбинират заедно, но също така и да са с индивидуална история. А за този клип имаше ли една определена концепция? Промени ли се след това в процеса на работа или всичко вървеше по строг план? Всъщност да. По принцип, когато създаваш едно произведение, винаги стартовата точка е коренно различна от това какво се получава накрая. В специално този проект първоначалната идея беше да направим сплитскрин, където да показваме две версии на Калина. Съответно, едната версия, където е поела по един път в живота, другата версия, където е поела в друг път в живота. Но всъщност решихме, че това е прекалено артхаус, прекалено альтернативно и така сметнахме за по-добре да се фокусираме върху само една от версиите и всъщност избрахме версията на кариеристката. Какво ще ти пожелаеш, след като имате толкова много идеи за следващата песен и клип? Ами какво ще ти пожелая следващия месец с нов клип? Не е ли много скоро това? Ще се справите ли? По принцип, самия процес на създаване на музикален клип е доста така дълъг. Това е едно правиш филм, в много от случаите даже и по-сложно и по-дълго. Специално този клип ни отне 19 дни от начало до край, като в този период не броя създаването на самата песен. Това беше, разбира се, да, визуалната част. Смятам, че е напълно възможно да генерираш по един клип всеки месец. Просто се иска адски много работа, адски много труд и постоянство. Много ти благодаря. Пожелавам ви, освен много работа, е много хубаво лято, в което да се вдъхновите за още творчество и успех тази вечер. Си.
представим новият клип към песента CEO на Кейли. Така че, да ви хареса. Искам да ви благодаря много, че дойдохте. Наистина да очаквах толкова много подкрепа. Искрено да ви благодаря. И сега в следващите няколко минути ще говоря за хората, които помогнаха да се случи този проект. Искам да благодаря на... Нека първо почвам с песента. Искам да благодаря на Георги, който е с мен от много години. И наистина вярва в мен и моята страст към музиката и е видял голямо развитие. Така че съм благодарна, че остана да работим заедно. И сега към видеото искам да благодаря на Румен. Който е моята опора и най-много вярвам в мен на този свят, за което съм много-много благодарна. И освен това има много готини идеи за видеа и е много прецизен, много старателен перфекционист, което винаги е много добре, като се прави нещо такова. Искам да благодаря на актьорите, също които дойдоха, бяха търпеливи, представиха се блестящо. Да благодаря също и на екипа, който много се стара, който виждам. И на Деси да благодаря за дрехите, които предоставя. И Майя, ето я Майя, която всъщност без Майя нямаше да може да направим този готин клип, защото ни даде терен в магазина и Донко, да го заснемем. Също така на Давид за корицата. Както и на галерията, че ни предоставиха този готин терен да направим премиерата. Мамо, може да се спреш тук. И разбира се, не на последно място, искам да благодаря на моите родители, на брат ми, за това, че изключително много ме подкрепят и вярват в мечтата ми. Така че ще спра да говоря вече. Благодаря ви отново, че дойдохте и надявам се да ви хареса. Това е CEO. Преди всичко искам да ви благодаря за това, че сте тук днес и че подкрепяте това, което прави Калина. Аз смятам, че много малко хора в България творят в тази конкретна среда, този жанр. Смятам, че това, което тя прави, тепърва ще се експлорва в България. Този тип музика. Аз лично вярвам много, че все повече и повече хора ще се насочват към нея и по-малко към чалгата, да се надяваме. И сега искам да ви поканя да послушате малко музика, която Калина и момчета нейната група Данчо ще посвирят, ще попеят. И също така може да се снимате на нашето прекрасно табло и да се тагвате, да качвате сторита, като цяло да покажете на хората, че сте били днес тук, че сте подкрепили това, което Калина създава. Благодаря!
you were alive.